Ето, торпедо някой иска ли? Един трябва да остане тук, кой иска да е на ток менеджмента? Горо от ръце. Горо от ръце. Аре, морски дарове. Някакво пипало има тук, помаш! А, добре. Айде, помаш, бе. Тече! Тече! Кое става торпедо? Ти замер? Браво! Идам така да продавам торпедо на подводния пазар. Чакай, какво е това, млад? Как да хвърля торпедото? One Man Army, ще има след малко. Океан, че се врат. Момчета тук не се как ще се случи. Удрайте! Здравейте, здравейте хора, аз съм Дедоди, днес имам изцяло нов екипаж. С мен са Никича, Хейман Бой, Файс. Хелло. Ахой. Искам да питам, кой ще е капитана на подводницата? Нека, кой? Аз съм най-добрия капитан. Капитана на подводницата. Какви са ти въпроси? Професионален пират тук. А чао за най-тем. Имам само ключове. Конфърм. Какъв то гайчен ключ е? Аз съм гайчен ключ, гайчен ключ. Давайте конфърм всички. Ой! Това е подводница. Шерманс. Аз съм Шерлок Холмс. Ето се отварят те. Дайте се разгледам подводницата, кой има. Тук се управлява подводницата. Да. Елате, вижте, тук някой разклати лампата, какво случи, човек. Вижте сега, какво ще се случи. Абе, краката ми, защо са такива? Уа, това е много яка подводница. Някой... С тия сте клатили лампите. Малко се клати. Какво става тук? Що така стресам? Не, лати тук отгоре да видите как управлявате. Тук някой горе се качи да управлява да ви. Къде има? Аз съм ето с шапката. Тук може да спим, ако ви е паднал живота. Чакай, кой кара? Аз? Ой, чакай, къде сме ни? Как отваряш? Чакай. Лати ви обяснява изцяло идеята на играта. Вън взех някакво торпедо. Ой. Торпедото трябва да му дадем пауър, за да може да го заредиш. Чакай. Тук с мен имаме общо 4 пауър. Заседнах. Аха. Някой даде пауър. Не пускай ти това, защото ще тръгне подводницата. Добре. Няма да тръгне подводницата. Да стои на ръчна. Да стои на кола това. Сега се отвориха две такива, може да ги заредим. Не. И ще пласна с... Вижте, какво се случва? Гайчовицата. Един трябва да пуска тока. И каквото му казва капитана да го слуша. Е, от тук е за лампите отвънка, което няма смисъл за сега, защото не съм намерил тъмно място. Така, тук е за торпелката за шилд май. Не, това е за втори... А, две торпедници има, трябва да има още на някъде. Така. Тук е за пауър колко бързо се движи подводницата, така че ако ви кажа едно, две, някой трябва да го сменя. Кой се ради чакай? Не, не съм аз, не съм пипал нищо. Един трябва да остане тук. Кой иска да е на ток менеджмента? Горо от ръце. Горо от ръце. Един трябва да е на торпедотата тук да зарежда торпедота и да стреля. Аз ще стрелям. Аз ще задавам напред назад. И има още едно за торпедота. Имаме две за торпедота, но не го знам къде е другото. Един от вас също така... А, ето го другото. Аха, това е торпедница, ясно. Елф иде, добре. Аз отивам да управлявам и Никича ще трябва да му слуша. Никич, Power 1, let's go! Аз кога да стрелям? Как стреляме? Значи, последни на двете топета по едно Power да има. Power 2, Никич. Добре, а как се прецелвам? Как стрелям с самото нещо? Аз не виждам мен. Трябва да го заредиш първо. Последни на двете торпедата да има по едно... По едно откос. Сложих и на торпедата да има. О, човек! Да, те да ги заредят и да чакат. Виждате ли какво става? Сега задвижам. Само че как зареждам? Всех това. Аз кай торпедо съм. Ти си май долното. Обаче едното не ми пуска да го не ми дава да заредя. Защото имаш... Опа, стреляйте по... Риба, голяма риба. Как стреляме? Ма трябва да заредите торпедотата. Е, заредено е, бе. И как го заредя? Може би той е махнал. Ой. Абе, дай на... О, някой се реда! А, пропуснах! Чакай. Пауър едно, Никич! Запостри, Никич! Пускам! Чакай. Горята, помощ! Капитани, горява! На едно сме! Да, лошовица, не? Момчета, има вода тука! Ей, давя се! Колят ме, майко, давят ме! Аре, бе, пизе, поправяй! Как? Ой! Аз умрях. Power 2 пускам. Power 2 пускам да правим от рибите. Добре, никой не стреля от вас, какво правите? Аз как да стрелям? Ами не дава се. Аз съм го заредил, как се стреля? С кое се стреля? Ооо, кайма, стара човек. Дава се, помощ. Power 1, поправите. Не мога да пълва водата, че са. Мъркам се да ти пускам. Power 2 да помагам.
Аз пастет. Не съм, аз съм това. Трябва да помагаме за пробойните, аре! Помогнете, защото се дава момчета. По кое да стрелям, бе? Аре, поправих че се прави. Дават ме майко без... Дават ме майко без места на скралста. Как се правя? Умирам! Помощ, умирам и аз! Се води водата, знаете ли как се помаха вода? Ами не знам, до тук не съм сега там сол. Джакузи! Ей! Какво стана? Айде, поправите се с това! Аз поправих работите, ай. Добро. Тук има някакви камъни. Майко, майко. Къса тея чекали тук работи. Тук има някакви камъни. Тежък чекал. Вижте сега, един от вас трябва да натурпи. Няма смисъл двамата са на турпелцата. Защото винаги така и не че не ги ползвате правилно. Защото аз стрелят. Аз отрепах 5 милиона риби. Е, сега тук е заредено, трябва просто да се правиш това торпедо. Никич! Продам торпедо, много ефтино! Той ли си? Който е ударен да ходи да спи в леглото да са хилни. Аз ще лягам малко. Аз съм преплеснат малко. Аре, аз съм заредил всичко, давай да ги пръскам. Чакай, 9, да са хилна само. Айде, отивам да карам. Самослава. Колко ти е максимум сърцата? 10? 10. Аз бях на 2. Никич, давай! Да, на памър на едно лекчко. На едно лекчко. Добре, значи аз съм горната... Да, трещелка. Не, ти си горната, да, аз съм думата. На едно сме. Да, на едно ще е много, много тясна такова ми на локация. А къде трябва да отидем, ако не да... What the fuck, man? Ле. Някакъв скелет. Взе, стреляй! Чакай, къде не съм заредил? Аз стрелям. Нямам, не съм заредил, стой. Бум! Никич, ако искаш, ще да управляваш с малко, че само да излезем от тук, че е много опасно. Някой да поправя обърна. Ооо, какво е това? Лад, къса те? Брат, ще мрец. Стреляй ти, Гари! Чакай, че мога и повече турпеда, ако искате. Не, те по едно им стига, но зарежат едно по един път да стрелят, имаме две. Един от вас трябва да поправя, май имаме пробойна, не съм сега. Я пусни повече да зареда 2-3 дни, имам да си стрелям. Ти на кой на работа или на дясното си? Дясно съм. Я дай Power 2. Че тука... Пак тръгва вода, Power 2 пускам. Добре, къде има ребоци? Титаник, брат, се за... Ясното от торпеда му сложих две. Наляво има нещо страшно. О, кораб, стреляй по кораба! Потънал кораб! Ай! Как няма го оцелиш този кораб, е? И аз не го оцелих, е? Че те пиратейши не покупах! Ще имаш две торпедота, имам едно. Пирати при мене, хора! Пирати! Има пирати при мене, помогате! Поправите, поправите бързо! Пръсна хрибата. Хора са тука. Стия се стреля, поправите. Удри, поправяме прозореца. Бързо, още дупки има пирати, внимайте, долу има пирати. Добре. Дупки. Абе, тук се дави с Никича, бе. Ами ай, поправите. Ти са тия, бе? Поправи! Какво стана? Ой, бе, жидо, аз си прибери хората. Чакай, дупките! Давай са, брат, давай са. Ай, бой по хората! Дома са, дома! Помощ! Пукай! Няма ли нещо по-силно от ключ? Пробихме го, ме е по-натък. Ой, някакво чудовище, брат! Къде е чудовище? Каква е тая морска сирена, човек? Изкараме я къл. О, умирам! Бой! А, добре. Тя не умира! Тряскай, плескай. Бегай, че. О, тук има босовица, брат! Тя още ще бъде. Къде има босовица, what? Ле. Вижте, той за голям е. Ти що не умира? Някой да ме обиза, че съм на 5. А имаме дупка, аз ще правя дупка. Колко е то? О, аз съм на 0. Айде! Аз съм рях. Аз съм рях. Дабвайки. Аз си почивам. Да. Добре, трябва да видя да съживите сега, между другото. Съживи ме, плиз. Имаме дупки, имаме пробойни. Ева не, изнасилвате гигантски пират. Как се чувстваш? Ако може. Като виждате дупки, поправите ги, защото много лошо. А как мога да съжива? Не знам, с ние е върху мен, нещо такова. Чай, че пирата ме разцепи. Не разцепвай. Откъде идва тази вода? Айде, кората, майко. Унеклес. Още някой умря. Аз. Този пирот е на прикъща. Ле. Само аз ли съм жив? Да. Давай. Пусни му. Ооо, това е. Найс. Вълни, умрям. Съживиш са. Умираме. Поправи ни. Аз скруча. Прави с ето, с ето прави. Ето не става, умирам, давя са тука. Кой се хилвай тога? Ви сега умрели ли сте завинаги? Да, не, трябва да може да съживиш. Да. Не, си дабваме спокойно. Спинкам аз малко. Пинкай, виж, трябва да лежи долу да поправиш тази дупка да спреш водата, защото иначе няма да стане. Точно в твоето торпедно има пробойна.
е това. А, ти как разглеждаш, Влад? Малко по-тихичко, че спинкам. Трябва да видим как да се живиш, сигурно като махнеш водата ще можеш. Майко! Ле-ле-ле-ле! Убей го! Убей го бързо, човек, не му бягай! Ма той ми взима кръв. Ма да, ма трап, отива да правиш дупката, бързо дупката. Айде, айде. Как гледате на дупката? Не оправиш дупката? Оправиха, аз взема дупка. Ма от някъде друга влиза вода от... Да. Йо, че пътеш под вода. Стоя се спал, те затваряй дупките, ще изгрема. Мързели, бе. Позвинях нещо. Бързо търси дупки. Не, няма, бе. Не може, има някъде, от някъде влиза вода. Тук има друго лего. Отдавихме се, край. Аре, бе, брат, спаси на... Как, бе? Не знам как. А, а ето, там. Е, стана нещо. По главата го мати. Удрей! Ей, скоро няма съм добваш скелет. Штоинг! Нещо стана, чакай, че умирам. О, дава се! Майко, давят ме. Трябва да намериш дупката, бе, брато. Давят ме, няма да че стане номера. Правиш. Някой от нас тръгне поправен. А, ето, да, е. Аз съм почти поправен, може да ме удариш още веднъж. Айде, айде, айде. Айде, мърче. Умря ли? Е, това е. Втори опит, момчета, втори опит, момчета. Ой, гаразет. Експеримент. Save mind your shields. Следното плей меню. 10 март 1885. Добре. Втори опит ще направим сега. Аре. Завести много кифът обаче човек само ще тойнг. Къския звукови ефекти, като ги издаваш. Опит, втори опит, хора, да видим какво ще стане. Избирайте си ключовите. Еми, ключарата бак. Да, сега само ключови имаме. Ако се развием да играем по-честа игра, може да имаме други работи. Да, ще има тежък скамас. Добре. Аз стоям на долното торпедо в дясно. Опа, чакай, че аз тук има някакви нови неща, тук има някакви... Добре, кой ще на тока? Аз ще бъра на тока. Айде, от тя на тока. Дай нас двете торпедата по едно пауър и нека че да контролира да ти дават кос. Айде, аз ще опитам да бъда ролират. Да, не, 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 три бе човек. Да бе, чакай да видя какво правят копчетата, бе. Аз съм готов. Айде, добре, ние сме торпедисти, значи. Давайте ефу енчеладас. Да дай му енчеладас. Задай къде е енчеладата, бе? Тука. Пускай газ, едно от кръгчето. А така, помниш може в момента едно? Искаш ли двойно? Ми дай две за сега сме добре. Стане дъбъл пенетри. Зададох тежко. Дъбъл подвонентейшн. Проба да натиснеш наляво никиш да видиш. Наколяме се какво случва. Да, да. Това е най-отляво, какво е? Кова е тая кружка? От другата страна дикиш наляво. Чакай, пусни едно, че тук се. А, едно, чакай, чакай, пускам. Добре. Забей носа, Никит, забей носа. А всъщност как си върти? Да, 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 да. С нагоре надолу. Ето. О, ти да опитен пират, виждате, казва да. Как да помага в тия тежки ситуации. Аз съм свикнал да управлявам заради те. Сега сме добре. Добре сме. Много пуснеш две сега. Как не горе? Аз съм и на репер до ти, ако не ударят физето... Оп. Акула! Браво, бе! Гръмнах я, гръмнах я. Още на акула. Идвам. Добре, трепнах я. Кой на това торпедо? А, това ти си тук. Има, има. Добре. Добре сме. Добре, аз пак съм нагорен тук, по случай. Сега много добре караме хора, браво, браво, браво. Да, на там няма път никъч. Проверявам, just in case. Търсим пещера, момчета, търсим пещера. Добре. Е, тук е много скучно, е, само някакви бомбички. Йо, какъв е този балон, what? Бум. Гръмна. Остай с този балон. Ей, куля, куля, куля. Газ. Колят ма, майко. Ооо. Филенца, мако. Тресе ли ви като ви връткам? Майко, дупка, брат. Идвам, идвам. Акула! Акула! Чакай, аз тук си го правам. Добре. Ти го правя там другите. Акула за това. Файта се хубава, човек. Браво, браво. Те идват постоянно, ле. Дай Макс Нитро, фул инчеладас. Да, задай му да инчеладас. Ще ми става три, бе, само две. Не, защото другите две са взети от торпедата, Макс. Ии! Това си два броя. Къв съм прецизен с Неперион. Нема има корали вече някакви. Ааа, Ай, може да гледаш през позорът се леха, не? Някой трябва да поправя между другото. А това е яко. Някой скъде да поправя. Къде те че, бе? Насякъде. Има вода ли, бе? А, риба меч. А, да, видях. Ай, поправям, поправям. Вой, вой. Добре, аз пуцам през това, бе. Мале, рибата меч и ни потопи, момчета. Да. Много са тежки, какво стават? Как е пробой на капитане, пробой на мая. Не, добре. Надолу, капитане, надолу. Как са те? Ох, то подеше ни. Нещо ни хвана, нещо ни си. Тук има някакво пипало при мене. Това пипало е.
Аре, морски дарове. Пробвам се. Някакво пипало има тук, помаш! А, добре. Браво, браво. Аз така го... Оп, риба меч. Не. Тук има надолу. Мале, тук има много риби. Да, да слизаме още надолу. Човек, аз не мога да ги... Да се преплеша, капитане. Стия се въртя! О, е така. Да ти пуснали първа скоро, за... Едно да поправим. Трябва да... Има пробойни, пробойни. Поправям пробойните, момче. На втора сме добре, мисля. Поправям пробойните аз. Къде са тия пещери? Оп. Добре, аз пуцам тук тежковица. Има някъде още една пробойна. Кацнахме. Але, тук има чекълец, тежък чекълец. Може да пуснеш едно? Чакай. Пускам. Че сте чакала аз. Откъде се взехте те? Добре. Добре. Корали тука? Тежко ги взривявам. Пещера няма ли? Ма той като се въртим постоянно е много бъркващо. Къде трябва да стреляме? Така е, да. По-кратко! Ако ли? Дай. Хе, чот! Нью дерт рекорд имаме. Добре. Не сме ли толкова дълбоко до сега някъде? Аз само надолу да. Да, търси надолу пещера. Дайте по-надълбоко. Добре. Да звучи се. We need to go deeper, boys. We need to go deeper. Да звучи се. Да ти пусна ли Макс и Нитро в спид? Ай, можеш нещо. Вой, тая риба е голяма. Бро. Бре, аз с нея перирам. Да, аз тя на пръст прозорче, че си гледам. А, има нещо чупено, от някъде. Чувам вода пак, бе. Елегантно се спускаме надолу тук. Да. Ай, пак ли е чупено тук? Тук е шерманзовица. А, винаги при мен се чупи. А, така. Има някакъв джурнал, някакъв лог. Айде, пускай. Оп, кой ти имаш? Гигантска риба, внимайте. Риба клон бако. А, още една. Няма ли? Да, тя три удара оцеля. А, бе, видях я. Леле. Тя колко победа. Пръсна се стана на малки рибки. Добре, аз се репервам. Моята работа е да репервам цяла игра. God damn it. Добре. Слизаме. О, гигантска риба. Ти ще не стреляш, аз ще репервам. Пропуснах. Не. Пропуснах. Добре, слизаме още надолу, момчета. Търсим пещера, трябва да мерим пещера. Да, аз до сега не съм виждал. Ето тук в тънкото. Найс! Не знам дали е в тънкото. Има някъде пробойна на хелане, трябва да се реперним. Търся, бе. Че кацаме. Айде, аз стоям да търся пробойни. А, бро. Който ни стреля с оръжието надолу, някой моля стрена надолу да ни даде височина. Знае. Не, добре. Напред. Още един удар трябва на тази риба меч. Задайте. О, нещо тече. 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 Куличка е. Попата му тръгна. И пола. Е, какъв съм поправач. Къде има пола, лад? Защо всеки път тук си такова? Къде има пипала? Следа долу. Ааа, то сриба. Пак гадното. Удри. Добре, отрязах му пипалото. О, пред тебе, капитане, пред тебе тече. Пипала има при тебе. Пипала има при тебе. Оооо, стана на консерватка всичко. Аре, бе, къде си тия пещери, бе? Вече на 50 химатата. Има още дупки някъде. По-бър се върти, бе. Търсете дупката. Ха! Стреляй там, убивай хора. Стреляме, аз се преплескаме. Това ми е работата. Търсете дупката. И, пипала. Добре, бе. Ще намерим, давай надолу. Някъде при тебе тече. Добре, за сме окей. Някъде, не е при мен. О, ще му отдавите тука. Давят ме, майко, песък ме. Голяма риба, голяма риба, внимайте. Много пипала тука, хора. Мале, тука. Леле. Положението е кола по майко бесма. Много дупки тука. Това пещера ли е, Дидо? Не знам, не аз поправям. Костера! Що умря, бе? Гранети рибите и да си кейф. Добре, дайте да се таковаме. В пещера? Майко, бесят ме. Даже са брат, че. Поправяй. Ла ти ма съживете. Ай, поправям тука. Благодаря, че кълбицата. Така съживявам. Не знам, прави да ма съжиш някакси. Намерихме пещера. Не ми сай на главата. Аре, нали сега ти излезе? Ате. Не дел дръз, той чакай просто. Идвам да поправя момчета, живи сме, здрави сме, всичко е наред. Къде е Дидакис? Макс Хелта ме родус, на 8 съм вече максимум. Ето, торпедо някой иска ли? Готови ли чайвайте? Идвайте да ходим. Къде ти имаш? Ето тук отгоре. Дай му енчалада и да потегляме. Чакам ви, ай бързо. Къде? Ще ще дойдат раците. Къде си, е? Къде ходим? Ето е тук отгоре. Кое е това торпедо? Ти замер? Браво. Идам откъде да продавам торпедо на подводния пазар. 15.
Чакай, какво е това, млад? Как да хвърля торпедото? Майко, месето, що не ми каза да се хилна, че ще има рация? Айде след тапи си се ликни на торпедата. Голям враг! Какво е това нещо, млад? Взех пари. О, 13 скипта, мали. Аз съм на 5 кръп обаче. Айде да ходим се хилваме, аз отивам се хилвам, 3 живота съм. Добре, аз още 2-3 пъти ще го удара. Айде си ходим вече. Трябва да рейднем пещерата, okay. Хора. Аз го удрям още веднъж и да ходим. Аз ще се хилвам, съм на 3. Аз съм на 6. Аз съм на 3. Тем да се наням, аз съм на 3. Нани. Някакво ме няма да легне. Нищо съм съм Не. А, жив. Ето! Ехе, чакайте. Чакай, Коста. Чармал. Аз съм на спах. Добре, има ли други легла? Не. Ето към, аз съм на спах. Къде има друго? Взима го магнето и торпедо, а? Вай, татко рак. Аз ще го продавам някъде. Добре, бе, що не има други легла? What? Ай, чакам, бе, айде хон. Само да се наспя и идем. Добре, да го изчакам, да може да перем яко рака. Аз съм бил статко рак и мама мида. Ма ти там ли си вече? Кога спя? Ой! Хайде да разбера къде спя, what? Горе има мида. Съсед отцъкаш на легото. Ага. О, искам да взема перлича. Ти може да го доджвам да тодрат. Ух, на черта съм. One man army ще има след малко. Перличката. О, 73 пари. Парички. Лесни. Лесни пари. А удрати, бягай тия хора. Океанче се вра. Силата на торпедото ще бъде с вас. О, съндък. Идва, той идва от дълбоки океан. Много са. Беги. Ой, отзад нас. На три живота. Кой са те, Аракейши? Ай, ти пак стои торпедо. Той е моята сила. Бой по-големо трече. Ой, ни да горди пар бой, за тем да спас. Добре. Колко неща преплеснах тука. А! Оттегляй се. Как се оттеглям? Влизам в угънче лава с глеса. Штрек. Нани правя аз. Е, тук се една мида се бие. Торпедейшн. Една мидата е опасна. Мой да удръш да се дърпаш, тя не ти взема нищо. Кога ще се намерим нещо повече от гайчен ключ? Не знам. Припръснах големия рак. Аз имам торпедо, не знам за вас. Малкият ме пръсна. Малкият рак ме пръсна, аз го убих на дабъл нокаут. Някой трябва да се живи. Чакай, идваме се. Имам шимоп с гайчен ключ. Това е... Едва... А, тук нагоре може си ходи. По тези зелените нагоре може си ходи. Ставай, стига спа. Що ми сядате на главата? Удобно е. Те дет сме покажете, обаче много макев как сме покисмерваца долу в... Ей, сега съм на кръв. Марианската пътина. Значи сме още напред, така ли? Охо! Кова е тая мида? Тук има Ачерион. Пляс. Кова е тая мида? Пляс. Умирай, мидейшън. Напред те продължавам. Шляка. Добре, аз я препреснах. Тука, момчета тука не се как ще се случи. Удрей ти, бягай. Ай си ходим. Удрей, малко да ходи да спи. Где бягай, рак? Ара, бе, роли си отворена. Ще дам торпедо, ей! О, хапи. Хапи с торпедо. Виж как ще тръкаш. Аз се бъркам кой косен, а ние сме някакви много еднакви, не знам кой съм. Ето го! Разказах му игрицата. Парички. Гигантска мида. Ой, Штоинг. Аз съм на 3 живот. Аз съм на 3. Бой съм на 3. Ооо, идват! А, така. Долу да го заклещим, долу. Наобратно. На едно живот съм. Аз съм на 3. Аз съм на 5. Затова ще го припарквам. Пляс. Помпи тежко. Аз искам момчета, тук да спрем с първия епизод, а? Да. На 2 ще бъде всичко другия епизод, надявам се да ви е харесало, ако е така, може да плеснете един на този рак. Също така, един сабскрипт на всички тези господа. И с вас в следващия път. Чао! Чао!